Здравейте! Благодарим ви за покупката на електрическия бойлер TESI Modeco Cloud. Ние от екипа на TESI създадохме това видео, за да ви помогнем с настройките на вграденото Wi-Fi комуникационно устройство в уреда. Приложението е налично както за Android-базирани смарт телефони и таблети през магазина Google Play, така и за iOS устройства през магазина App Store, като го търсите по ключови думи TESI Cloud. След инсталиране и стартиране на приложението, може да изберете език на интерфейса от 24 езикови версии. За да използвате приложението, е необходимо да направите регистрацията като потребител, като трябва да попълните актуална електронна поща, парола за достъп до акаунта и вашето име. Проверете електронната си поща за писмо от нас и кликнете на линка, за да потвърдите вашия акаунт. Ще се зареди нов прозорец с потвърждение, че акаунтът ви е активиран. След това трябва да се свържете към Wi-Fi мрежата на бойлера. За тази цел отваряте прозореца с достъпните Wi-Fi мрежи на вашето смарт устройство и от списъка избирате мрежата на бойлера, започваща с TCH. След успешно свързване, автоматично се отваря нов прозорец с достъп до настройките на бойлера. Ако това не се случи, напишете в браузъра на смарт устройството си IP адреса 10.0.0.1, откъдето ще достъпите интерфейса за управление. От бутона горе вдясно може да изберете предпочитан език. За да е достъпен бойлерът през интернет, трябва да го свържете към домашната си Wi-Fi мрежа. От главното меню изберете Настройки, след това Интернет връзка и натиснете Търсене. Изберете вашата Wi-Fi мрежа и въведете паролата, с която сте я защитили. Препоръчително е да се използва WPA или WPA2 криптиране, но ако притежавате по-стар Wi-Fi рутер, използвайте WAP криптиране. След успешно свързване, ще ви излезе надпис «Свързан с интернет». За да може калкулаторът на консумирана мощност да работи коректно, е необходимо да зададете обема на вашия бойлер. За целта от главното меню изберете Настройки, след това Обем. От падащото меню може да изберете обема на вашия бойлер в литри, като той е посочен и на типовата табелка на уреда. Запазвате настройките, като натиснете бутона «Запази». Важно е да направите настройка на сървърното време. Това става, като от меню Настройки изберете дата и час. От падащото меню изберете в коя държава се намирате и натиснете бутона «Запази» за потвърждение на настройките. След това трябва да закачите акаунта, който направихте в началото, като от главното меню изберете Настройки. След това mytesi.com и въвеждате електронната поща, която използвахте за регистрация, вашите имена и име на уреда. Запазвате настройките, като натиснете бутона «Запази». След първото влизане в Wi-Fi мрежата на бойлера, препоръчваме да сложите парола за по-голяма сигурност. Това става, като от меню Настройки изберете Локална връзка. Плъзнете бутона Изключено до поява на Включено и в полето Ключ въведете парола от 8 до 40 символа без интервали. Натиснете бутона Запис за запазване на паролата. Веднъж въведена, паролата може да се коригира през самото приложение. За да продължите, е необходимо да спрете връзката с Wi-Fi мрежата на бойлера и да изберете домашната си Wi-Fi мрежа. След като отворите приложението и въведете данните си, се зарежда менюто за бърз достъп, откъдето може да настроите различни състояния на работа на бойлера. За да могат да се правят настройки, е необходимо бойлера да бъде включен, като може да избирате от различни режими на работа. В режим Ръчно управление може да зададете желаната температура на водата, като придвижвате плъзгача наляво или надясно. В режим на загряване на екрана се появява надпис «Загрява», а при достигане на желаната температура – надпис «Готовност». В режим Седмичен програматор може да зададете как бойлерът да работи през седмицата. Достатъчно е да кликнете на иконата P1, като за да видите графика на работа трябва да кликнете върху информационния прозорец.
Чрез плъзгачите можете да зададете температура на водата за всеки ден от седмицата и за всеки час от денонощието. Уредът ви има 3 вградени програми, които превключвате през иконата P1, 2, 3. За улеснение, вместо да изчислявате каква температура ви е необходима, може да изберете иконката «Човече», с която лесно и бързо задавате броя на хората, които ще ползват топла вода. И 3 вградени седмични програми могат да бъдат пренастроени според вашите предпочитания и навици. В режим EcoSmart бойлерът ви изработва собствен алгоритъм на работа, гарантирайки спестяване на разходи за енергия и запазване на комфорта при употреба. След избор на режима в рамките на седмица, уредът изучава вашите навици и изработва сам седмична програма, осигурявайки ви нужното количество вода, когато се нуждаете от нея, намалявайки сметката ви за електричество. Чрез индикатора може да следите температурата на водата във всеки един момент. Ако променяте често навиците си, уредът не би могъл да изработи точен алгоритъм. Затова може да изберете режим EcoSmart 1 за по-високо ниво на комфорт, при който също ще се генерира икономия от енергия, макар и в по-малка степен. Това става, като изберете иконата. Ако работата на уреда в режим EcoSmart 1 не ви удовлетворява, може да изберете следващото ниво на комфорт – режим EcoSmart 2. В случай, че планирате да отсъствате от дома си за повече от един ден, можете да активирате режим ваканционен. Достатъчно е да въведете след колко дни се връщате, часът, в който уредът трябва да се включи и очаквана температура на водата, след което натискате бутона за потвърждение. Така вашият умен бойлер ще знае кога ще се върнете и ще ви осигури топла вода. При активирането на функция Boost, бойлерът ще загрее водата до максималната възможна температура – 75 градуса Целзий, без да променя алгоритъма на работа на съответния работен режим. След достигането на максималната температура, уредът преминава към предходния режим на работа автоматично. Също така, може да направите справка за консумираната мощност, като изберете иконката Калкулатор. Ако искате, може да използвате бутона Reset. Тогава уредът ще започне да калкулира наново консумираната мощност. Ако на дисплея ви се визуализира R, означава, че е възникнала грешка на контролера и трябва да се обърнете към оторизиран сервис. Ако имате няколко устройства, може да използвате опцията за групиране. От основното меню избирате иконката в долния десен ъгъл на съответния уред. Ще се покаже прозорец, където задавате името на групата и натискате бутона «Добави в група». Ако искате да добавите последващ уред в същата група, повтаряте стъпките, като е важно коректно да въведете името на вече създадената група, защото в противен случай се създава нова група и не постигате ефекта на групиране. При успешно изпълнение, на дисплея ще видите списък с всичките уреди в дадената група, подредени по азбучен ред, като чрез управление на първия уред се управляват и всички останали уреди в групата. За да премахнете един или няколко уреда от дадена група, избирате иконката в долния десен ъгъл на груповия панел и до всеки уред в групата се появява символ IS3. С натискането му изваждате дадения уред от съответната група и той се появява като отделен. Ако искате да върнете заводските настройки, трябва да задържите натиснати двете стрелки на панела за управлението за около 10 секунди и настройките на бойлера са анулирани. Tessie, it's impressive.